Оляско, общинска чешма, създадена през 1980 година, е възстановена по-точно и се почиства от хората на село, община Добрич. Тук е втората чешмичка, село Оляско, на 22 км от Добрич. И тук е другата чешма. Има още една, две чешми, има 4 чешми са у село Оляско. От тук са идва. Там е третата чешма, дето били, вижда се. Едно време тук животните се пояха. Върви се. Чешмите са към пътя за село Житница.